приятели, значи освен, че правя клипове, аз също и гледам клипове, искам да съм полезен на цялата общност. Ами гледам, пълно е с някакви позитивни клипове, чудеса, вярвай в успеха, натискай 9 начина да направиш това, 5 начина да направиш това. Няма невъзможни неща, чудеса се случват на всеки ъгъл, само усилия, само да го направиш. Няма нищо невъзможно. И аз гледам. В един момент минаваш студентски град покрай УНСС и виждаш една огромна сграда, виждаш колко много хора влизат и излизат. Голяма част от тия хора са управлявали България, защото една икономика се управлява от икономисти, които са свързани с политиците. Нали, те преливат едни в други. Не командват тираджиите, не командват шофьорите, не командват работниците, не командват дори IT-тата, които са на ниво тираджиите, много пари, но умеят само едно нещо. Икономистите, които в един момент, ако влезете да учите, дори един курс да изкарате, там има едни големи учебници с едни диаграми, с едни таблици. Никъде няма някой да ви каже, че ще се случи чудо и че ще се случи късмет. Мога да ви кажа 20% непредвидени разходи към вашия бизнес план, но няма да ви кажат очаквайте чудо, очаквайте късмет. И в един момент ние живеем в състояние на капитализъм. Реално погледнато като мине детската градина, некъде да мине 4-5 клас. Оттам натам човек трябва да внимава за в какво инвестира силата си, как реализира силата си, защото той има определени карти, които почва да ги губи. Нали, то е доста сложен процес. Нали, човек не трябва да е много свидлив, не трябва прекалено много да изчислява нещата като старият ген и стара мома, но приблизително да му е ясно, че той има ограничено време на тая планета, ограничена младост, ограничени ресурси. Той като ги избута нещата, после и да се лъжи сам себе си, другите да го лъжат, че случват чудеса, те просто няма да се случат, защото живота, в който живеем отвънка, не предразполага чудо. От училище, в детската градина може, там е разрешено всичко. От училище нагоре чудесата са забранени. Имаме училище, имаме икономика, имаме приходи, имаме разходи, дори имаме младост, в която имаш определено свободно неформално време и някакво време да речеме за любов, като любовта трябва да бъде извън учебно време и извън работно време. Значи в учебно време пречиш на класа или на студентите, в работно време дори си има клаузи, абсолютно ти го намекват или тайно, или не се занимава, защото пречиш на организацията, пречиш на себе си на другия, без знаеш какво, не се занимавай. Така че просто живеем в едно, как да го кажа, странно състояние, в което или лъжем себе си, или лъжем другите. От една страна искаме да има ред, от друга страна този ред ни натъжавам. То е много тъжно, като има ред, то тогава няма смисъл, няма чудеса. И този баланс човек трябва да го започне от горе-долу първи-втори клас, между вярата в известни късмети чудеса и реализацията напред. И това е, което до някъде дразни някои хора, защото излиза някакъв стар чичко, да речеме, с бяла коса и почва да обяснява: правете това, харесвайте си работата, минавайте през трудности, трудностите могат да направят инвалид. Медицински погледнато. Той човек разбира ли от медицина, разбира ли от човешки мозък, разбира ли от желези, от мускули, от кости, от стави? Не разбира, естествено. Разбира ли от черен дроб, като се преработваш и ядеш вредна храна, черният дроб не може да се обновява. Всичко това не му е ясно. Застанал там с костюмчето, обяснява и дава естествено няколко примера. Да знаете, примерите са хубаво нещо, но винаги ще ви кажат, че някъде има един овчар, който до 90 години е пушил цигари, се напивал и е ял солено, мазно и изкарал до 90 години. Но има една китайска поговорка: има 100 годишни селяни, няма 100 годишни чиновници. Всяка стара мама може да ви каже, че познава други, които са раждали, са оженили по-късно и няма проблеми. Всъщност не е много така, но няма значение. Всеки вади някакъв пример от ръката и го хвърля. Имайте си наука, имайте си илюзии, имайте си някаква вяра в късмета, слушайте какво говорят другите, но не им вярвайте прекалено много. Благодаря.